Мисля, че тези матчове, които съм изиграл в Б група, ми помогнаха, за да стигна на нивото националния отбор и отбора за Пирин в А група. Тези матчове са така едни от най-добрите ми матчове в Б група и мисля, че проблеми следващите години в А група, мисля, че направих всичко възможно, за да стигне до националния отбор. А спомнахте ли си как бе подредена защитата на отбора тогава, имайки предвид, че тя допусна много малко голове? Помагаше ли ви тя? Имаше също много добри футболисти. В защитата играех от дясно Драганчев, последен играеше Пецовски, Васко Стоилков играеше стопер и лев защитник. Мисля, че играеше Добри Драгомиров. Кой от всичките тези мачове през сезона 72-73 година е останал в съзнанието и мач, в който сте играли блестящо? Мисля, че мача в Дупница, който ни даде така шанс да тръгнем за влизане в А група 72-73. Това беше мача решаващия, който тръгнахме вече и постигнахме най-големата цел за Благоевград. Казахме в началото, че сте стигнали до легендарния Уембли, но не е тайна, че за Пирин вие сте изиграли над 520 мача. Въпреки вашата класа, вие не отидохте да играете в друг клуб? Просто времената бяха такива, имаше отбори, които ме търсиха, но може би не ме пуснаха да играя, защото бях един от полезните състезатели на отбора на Ботев и Пирин.